И здравейте хора, в днешното видео сме с тук една игра, в която трябва да се развиваме в YouTube. Да, какво става за въпрос? Хората постоянно като имат някакви много, ако имат много абонати и се апгрейдват компютърите, там телевизорите, леглата, всичко. Слушалките, фигурки, някакви там мишки, клавиатури и каквото се сетите. И ние ще играем точно тази игра. Казва се Тайкун ютубър. Ютубър Тайкун. Да. Ако искате да я намерите, ето пак ще я кажа. Ютубър Тайкун. Благодаря ви много. И така, тук сме си при машинката. Нека да се вземем парите. И вече имаме 2 милиона и 600 хиляди сега. Нека да се качим малите на третия етаж. Само ни остави 2 милиона и 40 хиляди за и този бутон. Така. Някакви GoPro-та. И сега нека се взема и тия двете работи. През това време ние ще чакаме да ни се събере в машинката и 2 милиона и 400 хиляди. Аз отивам да пребия някой печага. Този печаг. Ела и ти! Бигфут, Blackfoot, Skibidi-Rex. Уи! Така, сега... Нека да отидем. Къде този печал, който няма никакви лазери. Ела тука! Така. Точно печага. Хилами! И също каза. Сюда! Айде! Ето с печага тука. Bigfoot, Blackfoot, Skibidi-Raxford. Skibidi-Raxford. Хора, на тази къща няма да се качим, така че да отидем на другата. Ай, стига бе, бате, и тази къща ли бе? Еба се значи. Така. Ето го моята къща. И там големите виждат са абонати. Някой машината ми колко е събрала. 700 хиляди. Добре, аз отивам да си работя на компютъра. Ще се върнем след малко. Хора, аз вече играя друга игра, защото унази ми стане скучна. И така, че 30 милиона. Нека да отидем да се бием няколко пъти с втория. На втори свят. Айде. Оп. Пак се бил с ми да взема втората ръкавица.
видим след малко. Хора, ето, върнах се и вече събрах 93 000. Сега взимам тези ръкавици и нека да ги... Нека да взема повече купи, за да ги апгрейдна Enchant Level. И ще се гледам след малко. Ето ни, хора, вече съм с 109 000 купи и сега нека да отидем и да започнем да чантваме. Бързо бе! Добре, мисля, нека се върнем обратно при кружката. И 32 000. Добре бе. Разрапавайте са брутални. Сега трябва да забравя 200 000. И да отида. Да, следващата кружка. Ще се върнем след малко. И още малко и ставаме 65 милиона. Айде! Айде, вече мога да отидем на следващата кръша и ни дава по 36 000. Така. Сега. Нека да дойдем. Ето, тук и да започнем да се убиваме. За да ги вгледнем отново. И сега го бях по-бързо, бе. Айде. Това губих. Сега пак ще убих. Ето, пак губих. Сега. Имаме 124 000. Сега да дойдем тук на Enchant. Ето такива крайне. Така. 10 Сега. И да, по 40 000. Майко. Да я събера 80 милиона. Ето, сега 100%. Сега, хора, искате ли да дам на The Backrooms? Кой ще получите? Кой ще бъде няко? Така, нека да отидем в The Backrooms. Сега се връщам. Ето ни, хора, вече сме в The Backrooms. А този пич. Добре, нека сега да си създам моя сервер. Публик. Така. И да чакаме да влезат хора. Знаеш, дай съм просто да играм. Да, и пускаме. Реди. Айде. Така. О, човек, това ниво, ако знаете, е отвратително. Отвратително е. Просто отвратително. Така. Айде. Добре. Сега тук сме. Тази музика, между другото, е ужасна. Надеюсь, помните. Ще пъти тук някакви чудовища. Ето.
Да, да. Така. Добре, това ниво е отвратително просто с партито. Честно. Не го казвам. Човек, това ниво. Аз забрах в момента, че снимам. Така. Някаква се да видим тук. Нека си почине стамината ми. Това ниво. Просто който го се... Така, не ме видяха. Това е добре. Там виждам си. Добре. Това стана. Рип.
Хора, това ниво просто е отвратително. Казвам ли? Как трябва да се мине? Този там, който е от другата страна, буквално не е обърнат. Как трябва да се мине изобщо? Майко. Сега тръгваме насам. Така, тръгваме. И сега се моля да оцелим. Така, доста много. Сега сме тук. Идваме насам. Буквално този пич беше и така. И не умря. Мате. Хора, смятам да приключвам до тук. И ако ви е харесало видеото, можете да се абонирате за канал с камбанката и да лайкнете това видео. И хора, ако ви е харесало това видео, пак предупреждавам, се абонирайте за канал с камбанката и лайкнете това видео. И това беше всичко от мен. Чао!